Сьогодні 6 місяць, 15 година. River called Metropole Methodist Church. Wow, like it. Рока. Вичем церкви це? Вичем до снимок церкви? Нова Михайлис. Старі церкви. Нову старі. Колкото по-стари, толкова повече ми харесат. Холи моли. Какво ще повече ми харесва спортно женско тяло? Да го снимам по всякакво време, по всякаква поза. Лондон. Моето местенце. Намерих си го. Началото на моя бизнес. И пак на път, в път. International business. International tandem success. Everything is for me the best. It's for me the best. This life because I have been everything that I like it. Хареса ми този живот, защото бях всичко, каквото си пожелах. Абсолютно всичко. Holy moly, всичко, каквото си пожелая е мое. Винаги и за винаги. Bonjour, monsieur. Bonjour, ça va? Comme ça. Saga for the doctor. Sega sam već drug. Естествено ти състояние на човека получава всичко, щом получи това, което желая, тръгва към нещо друго. Щом получи това, което искам, вече съм на път за нещото другото. Колко е хубаво така. Щом получи нещо, значи е време да търся другото. Оу! Holy moly, тук е някаква въртележка. Хамши-мамши. Българата на хамши-мамши.
vidiš.